Здравейте, казвам се Лало Каменов. Роден съм в град Лом, в ромския квартал, наречен Стадиона. От ромски произход съм. Завършвам основното си образование в родния ми град и средното образование. Впоследствие, след уволнение от казармата, завършвам Института за детски учители в град Враца, което беше полувисш институт. А на по-късен етап завършвам и магистър по педагогика, начална и предучилищна възраст. По стечение на обстоятелствата усъвършенствах моето образование, като надградих с още 2 магистърски степени. Завърших публична администрация и право. Около 29 години работя в държавна и местна администрация. В 1999 година бях заместник-кмет в град Лом, след което от 2001 до 2004 година работя в Министерски съвет като главен експерт в Националния съвет по етнически и демографски въпроси. Най-се гордея с това, че аз съм един от първите роми в Европа, които получиха доверие от своите президенти и от народните събрания, като бях избран за заместник-председател на Комисията за защита от дискриминация от Народното събрание на Република България. Общо в комисията имам професионален стаж в рамките на 12 години, след което от 4 години работя в Министерство на образованието и науката на Република България, а от 3 години съм директор на Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства. Гордея се с моята спортна кариера. Аз благодарение на футбола придобих тази воля, бях се изградил като личност, защото спорта дава страшно много. И като казвам гордея се, това беше моето постижение. Бях избран в националния отбор по футбол юноши старша възраст на България. Тогава се осъзнах най-вече като български гражданин. Слушайки химна, плачех заедно с баща ми, с моя треньор. И тогава аз добих самочувствие. Придобих самочувствие, огромно самочувствие и разбрах, че човек, когато се труди, когато гони една цел, рано или късно той постига тези цели. Благодарен съм на моето семейство, по-специално на майка ми и баща ми, които ме вдъхновиха аз да бъда това, което съм днес. Защото винаги са ми давали един безценен съвет. Вземи от живота толкова, колкото ти е отредено. Не искай повече от това, което Господ ти дава и то принадлежи на теб. Силно вярвам в ценностите на хората, вярвам в принципите, общочовешките принципи и най-вече в това, че всеки човек намира своя път. Рано или късно въпросът е да се определи какво точно ще потърси в живота. И за това е хубаво човек да си познава историята, да си познава традициите. Защото в днешния глобален свят всички от нас сме застрашени да станем дървета без корени. А една буря, каквито бури много има в нашето съвремие, първо отнася тези дървета без корени.